бих искала да предложа и на Прошко Прошков, ако нашите усилия се увенчаят с успех и той наистина стане кмет на София. Ние през Съюза на малки и средни предприятия имаме договори сключени с Google и с Microsoft. Другата седмица ще имаме среща конкретно с Microsoft и ще правим съвместна конференция. Той да предложи на малки и среден бизнес в София да се възползва от възможностите на Съюза за малки и средни предприятия, като действително осъществим контакти директни и разширим партньорството на Google и за Балканите и за Централна и Източна Европа, защото това, което знаме, че Google все още, това, което ми каза и неговия вице-президент, не е стъпил на Балканите. Ние имахме една идея, която искаме с него да осъществим съвместно. Другата година да направим една конференция на Google в България, като конференцията да бъде за Балканите. Не само, разбира се, тя ще бъде в София, но да може да се поканат и партньори от Балканите и наистина да се очертаят перспективите на сътрудничество с Google, защо не и с Microsoft, но конкретно с Google сме говорили вече, наистина за едно практическо сътрудничество с Балканите, в конкретния случай с София и с малки и среден бизнес. Така че имаме много амбициозни желания, много амбициозни идеи. Дай Боже, наистина да имаме възможности да ги осъществим. Смятаме, че това наистина ще промени лицето на града ни, ще открие много нови възможности за малкия бизнес, който в момента няма какво да си кривим душата, наистина на колене в тая криза и едва оцелява. Проблемите с достъпа до финансиране, с това, което наричат red tape, с прекомерната администрация, всичко това го задушава и на практика го убива. Така че един предприемчив човек като него с визия, с модерно мислене може да бъде в голяма подкрепа за малки и средни бизнеси.